И здравейте на всички в третия епизод на FIFA Mobile 24. За днес съм награндил известно количество неща, така че нека направо да започваме и също така ще ви кажа няколко основни неща за клуба. Тъй като за начало, моят отбор в момента изглежда ето така и новите попълнения са ето тази позиция. Имаме и този и ето този, пак от пакетчета с джемове. Та, ето какво съм награндил от тук и смятам да почнем още от началото с тези. Те са най-важните според мене. Но този пакет в тази колекция ще го отворим последен. За мен лично той е най-важен. Тук не е важно. Като цяло тези пакети нищо толкова няма да ни дадат. Аз докато отварям тези работи да ви напомня да се абонирате и да лайкнете клипа, за да може да правим по-големи работи в бъдеще. Пък и в крайна сметка да се разбере, че сме живи. Щом се скамнат между другото. Поне 69 да ще, не 66. Ето на нас вече един път ни даде. Така, от тук си ги отворихме и сега влизаме в Store. Live Event и за тук имаме цели 3. Колкото толкова, нека да видим ще има ли Walkout. Това са все пак 61. Пич, ти баваш ли се? 65. А на първото е Роналдиньо. Вау. Милион и половина. Това ме удари. Нека да видим този. Поне им дай лолкаут, брат. Нямаше лол... Нека да видим промените в отбора, които ще станат. Така, Autobuild. И сега махаме и тея. И оверала ни се дига до скромното 84, но аз искам да сложа... Не, всъщност никой няма да слагам. За жалост, Exchange ни ще го сложа някъде из клипа, просто не се е заредил още. Но сега сетих, че имаме още работи за взимане. Не е само това. Като за начало имаме... Къде е това? И тук да вземем две от ето тези. Не, всъщност е едно. Моя грешка. И тук на New Goals не ми стигат 5, за да взема кое? За да взема... Опа! My Boys! Имам много добра новина. Аз това мога да го купя. И от тук ще ни се падне 81. Ао. Така. Отворихме два пакета от този стил и от тук ни се паднаха 2 по 80. Това е най-големия скам, който са ми правили. Сега до лигата. Доста пускам, нали, играем си, обаче гледам да е честно и нали всичко точно, обаче, как искам да кажа, и тук като цъкнем, и сега да кажем и тук ще видим вю. Искам да видите как има супер много хора, които не са играли. И всички слаби, които не играят и не ни въжат чак толкова много за това, ще бъдат махнати. Също смятам да направя един лек апдейт. И той е тук минимума го дигам до 250 000, поради факта, че вече играта се играе. Ниво 15. Рейтинга смятам, че 80... Не, даже 80 е много. 75 ще го сложа. Смятам, че това ще е скромно за дигането на нивото и ако някой от вас иска да влезе и е сериозен, с радост бих смалил нещата. Сега обаче
Просто идвам от и тук, защото тук играха. На другото никой не игра, защото аз го пуснах много набутан ден. Значи, Плало и той Мухало ще си заминат. Значи идваме тук. Management Members. И то беше. Remove. И един с иконката на Барса. Който иска да влезе, в момента освобождавам 2 места. Всеки е добре дошъл. Просто трябва да играе, защото иначе той ще е следващия. Така имаме 2 места. Добре сте дошли. Също. Сега тук пускам да се търси. И ще поиграем малко. С 30 мембъра. Един път сме спечелили, зато имаха. Виждате, има по-брутални загуби. А отново идвам на нашия клуб. Защото ние пак взехме карти, нали? Да видим няма ли да има някаква по-силна смяна. И тия пак да ги изпомахам. То ще също го махна, няма смисъл от него. Това ни е отбора. Не е нещо особено, махай за тук. Ама пък смятам, че става. И ще пусна след малко едно Versus атака и да има. Искам само да кажа, че ще играем на турнира и също и тук, и това. Всички от клуба играем и накрая един ще спечели целият турнир и ще го пише в историята, така че смятам, че и това ще е доста добре. Даже сега го пускам, тъй че и тук може да гледате, само да ни намери. Да, даже ни намери. Аз играя срещу 87 overall. Айде да видим какво ще стане. Това е Versus атака. Това е един мой приятел. Смятам, че аз лично ще загубя. Защото ми е първата игра за деня. Той има Бербатов. Добре. За първ път ми се случва да имам 30% basic на клан. Но нека. По-добре да има по-добри от мен, отколкото всички да са по-слаби. Това беше лошо отиграване от моя страна, бих казал. Диас стреля, Диас вкарва. Така, ако няма много добър защитник, мога да го набия така добре. Оп. Тук правим едно бам! То сме спъна, човек. Тук мисля, че 10 или 7 даже ще е много добре. Вижу е, брат! Той има много хубав дефенс, му е лошия. Пасвам на който и да е той. Удрям и разбира се, го изкарват. Без да искам той стана, трябва да пасна на Евала. Играта матроле. Грейт. И трябва да го набия. То просто няма как. Така, 3. Бих казал, че това е отвратително представяне от моя страна. И също ще си купим някаква карта от той. Ще видим от коя ми най-много нужда. Брат, какъв е това? Добре, Борко. Много хубав дефенс имаш, брат. Ако гледаш това, пръскаш. Как това не беше Power, защото ако някой мога да ми обясни. Брат, какъв е това вратар? Пича да не си е сложил 90 вратар. Някаква аз на 84 съм вкарвал повече. С същите тактики. Аре, наби го е мой. GG. Аз тук падам от него. Ако той не играе само, може. Как паза той го изкара, бе, брат?
Неграмотник. Пас. Диас на тебе нямам никакво доверие. Аз какво ти казах? Ти не заслужаваш моето доверие. И все пак ти да вкараш. Той е номер 69. Не знам колко от вас видяха. На него... Как? И всъщност да. Играта е права в случая. Ти бавното стреляне, брат. Аре, 5 ще се радвам, бия се срещу 30% basic. Аз иначе играя на 50% good, 30 perfect, 10 basic. Аз 5 няма да мога да вкарам обаче. Оп. Това аз верно няма да мога. Брат, какво си направил ти, бе? Диас не е много добър в пасовете, поне на нивото, което аз го имам. Еми 4 на 0 първо. Второто ще го отигравам после. Нека да видим дали ни намери такова. И да има малко апдейтче. Не, още търси. Сега нека да видим какво ни куца в отбора. Имам известни парички. О, между другото, аз исках да си купувам вратар, а ни се е паднал 84. Което смятам, че е много добре. Трябва ни CM. CM Market. Ого, намерени и такова. И днеска само на плана ще играем, да ви покажа. Идвате тука. Не, всъщност идвате на филтър. На Position. И го нашия CM, Save, Search. За CM Recommended мойка. Position, CM, Search. Много над бюджета, брат. Ма много. Тук има някакъв спешъл за 2 милиона и половина. 85-ца. Ама дали не е overrated? Някакво... Вижте каква е разликата между тези двамата. Дали няма си струва да спестим малко? Някакво аз мога да склона надолу. И да кажем да се взема и тоя. Обаче да го взема няколко пъти и да го апгрейдна. Което е. А между другото и не е ли моя? В момента се чудя какво да направим. Сейм много трудно ще намерим някакъв хубав. Някакво тия тук не са лоши. Проблема е, че струват много. Смятам, че това ще е добър. Или да си взема Бербатов. Което също ще е хубава идея. И да си взема... О, знаете ли каква си им идея? Ще си купим Бербатович. Сега купуваме си Бербатов като за начало. Бойс, пак се чувствам изкамнати. Бербатов се продава за скромните 4 милиона. Не мога да си купим Бербатов. Твърде е скъп. Така че се връщаме на нашата идея с CM. Чудех се много, но в крайна сметка смятам да си купя този и другата седмица пак ще отваряме и ще силваме някой друг, и ще направим схемите, тъй че купуваме си ето този. Обаче той е буквално с твърде много. Някаква ще си купа за... И тъй.
Готово, купихме си го. Сега отиваме в лигата. Вече някой е направил 19 точки. Нека да си харесаме. Ей, тук има 1.74 overrate. Аз лично предпочитам да си избирам по-слабите, защото мога ги бием повече. И за тук ще изиграем една игра. И утре, ако се сетя, ще ви сложа кадри от рефундовете. Там за двата играча. Трансфера, да, трансфер беше то. Мога ли от и тук да му го набия? Не. Извинявам се за хората от клуба. Изтролих, признавам се. Така, първи. Тук ще е добре, ако му набия и 10. Смятам, че мога да му ги набия от тук. Не мога. Диас. Диас се изложи. Брат, какво става, бе? Не мога вкарам на 74 оверал. Само да издвърши. Няма лъжа, няма измама, извинявам се. Ти просто няма да го мютвам изобщо, няма да си правя труда. Зад кадър му надъних няколко гола. Много голяма излагация е това, но случва се. Осем. Смятам, че в последната ми Не, няма да имам. 8. 8 си е 8. Вкарал съм 5 от 6 гри и 3 от 7 гуд. Да не бях надъни още малко. Нека да видим има ли още някой слаб и то тук съм си 8. Сега те ще си използвам всичките и ще ви покажа направо колко точки съм направил. Показвам ви това и GG. Бойс, в крайна сметка ги направихме всичките 8. Имаме 24 точки. Бих казал, че си бих рекорда с една точка. Аз не правя по около 30, нали? Правим си ги 25 макс. Даже си минах в две от тези мисии, което още е отваряне. И искам сега да ви дам един прототип. И то е задължително ще минаете тези мисийки и гледайте тези също да сте ги направили, нали? Аз тази седмица не успях. Обаче в крайна сметка е много добре да ги правите. Защото там може да взимате наградите. Гледайте тук дали са 500 да се ги взимате. Те са елементарни. Да. Моля ви се, играйте го и пак набият. Да. И като цяло дадох ви най-важното лично според мене. И благодаря, че гледахте като цяло и очаквайте скоро още по-голям